Здравейте хора, аз съм SpiderBG и днес искам да ви кажа, извинявайте, че отдавна не съм снимал клипове, просто седмицата ми е много натоварена с учене и не мога просто да смогна на тъй да снимам клипове и да мога да уча и затова. Това, което исках да кажа, че само в събота и неделя и в петък, нали, ако свърша по-бързо училище, искам да ви кажа, че надявам се да ви харесват клиповете, а и не само това. Искам да ми кажете какво. Добре, че се сетих. Искам да ми напишете в коментарите дали ви харесват клиповете ми в това, да рисувам рисунки, нали? Сетихте се. Надявам се тези клипове да ви харесват и този клип. Надявам се този клип да ви е харесал. Ако е така, абонирайте се. И чао!